Само искам да забележите как танцуват орлите. Какви красиви танци. Е така, онзи ден, докато разкарвах и ми се сипаха около 10 и започнаха да танцуват. Е точно така върху мене. И съответно потанцувах аз с теб. Това е удивителна гледка. Особено когато минават и да поздравяват с тяхното подсвиркване. И те връщат отново в Бога, да не се отказваш никога. Гледайте. Красота. Дарявам ви с тази гледка. Дано ви хареса и ви вдъхнови. Орел. Българския знак от Атлантида. Винаги с нас. Бъдете благословени, братя. Продължавам да разнасям почтата и да нося послания на хората. Бог пред нас и ние след него. Амин.